Добро утро, по света у нас в 7 сутринта. Зимната обстановка в страната все още е осложнена. 180 спортисти от националния отбор по борба са блокирани на Белмекен. За БНТ тази сутрин треньорът Армен Назарян каза, че всички спортисти са добре, имат всичко необходимо за престоя си, докато пътят бъде разчистен. В цялата Добричка област пътищата са затворени. По информация на МВР има изградени пропускателни пунктове и се пропускат само аварийни автомобили. В Североизточна България 17 населени места са без ток. Обледяване на електропроводи и паднали дървета предизвикали редица повреди по съоръженията. Има скъсани проводници в участъци от електроразпределителната мрежа. Затворени или трудно проходими пътища в някои участъци затруднява достъпа и забавят възстановяването на тока. Троянският и Дюлинският проход са затворени. По информация на Агенция Пътна инфраструктура, в останалата част на страната пътищата са проходими при зимни условия. Проходът Шипка е проходим, но продължава да вали. На много места има забрана за движение на тежкотоварни автомобили над 12 тона. 598 са новите случаи на коронавирус. 4,5% от направените 13279 теста са положителни. В интензивни отделения са 265 пациенти, хоспитализираните са 2865, излекувани са 627 души. 28 са починалите. През последните 24 часа са били вакцинирани 3795 души, с което общият брой на осъществените вакцинации достига 32917, от които 7672 са вакцинираните с две дози. Европейски държави продължават да се затварят и да затягат мерките срещу COVID-19. Норвегия затваря границите си за почти всички чужденци, за да избегне разпространението на вируса. Мерките влизат в сила от полунощ и са най-строгите от пролета. Ще се правят някои изключения, като транспортиране на стоки или пък пътуване на здравни работници от съседни страни. В Германия също обсъждат затягането на мерките заради мутациите на вируса. Във Великобритания премиерът Борис Джонсън заяви, че 8 март е най-ранната дата, на която могат да бъдат отворени училищата. Още проверена информация ще откриете на сайта ни BNTNewsBG, както и в мобилното ни приложение. Последвайте ни в социалните мрежи. А какво ще бъде времето до края на седмицата, след секунди от Павлета Терзийска. Добро утро! Днес облачността ще започне да се разкъсва и намалява, но по-късно през деня от запад отново ще се увеличи. На отделни места, главно в планините, ще превалява сняг. Минималните температури тази сутрин са между минус 7 и минус 2 градуса. Ще стане ветровито, с предимно умерен вятър от запад-северозапад, който вечерта ще се ориентира от югозапад. Максималните температури ще са положителни от 0 до 5 градуса. И над планините по-късно през деня облачността отново ще се увеличи, на отделни места ще превалява сняг. Ще духа умерен и силен северозападен вятър. Температурите ще останат без съществена промяна и максималната в Боровец и Пампорово ще е около минус 5 градуса, в Банско минус 1. Над Средна и Северна Европа времето ще бъде облачно и с валежи. Дъждовно ще е в Западна Европа и Германия. И там на много места валежите ще са значителни по количество. Над източните райони от континента ще продължи да нахлува студен въздух и ще вали сняг. В североизточните райони на Балканите също снеговалежите ще продължат, но към края на деня ще започнат да спират. У нас утре сутрин ще е малко по-студено с температури и до минус 8, минус 10 градуса, но през деня бързо ще се затопля. Облачността отново ще се увеличи и през нощта, и в събота. До към обяд ще превали дъжд, възможни са и поледици. В неделя южният вятър ще се усили, особено в източната половина от страната и температурите ще се повишат. На места обаче отново ще превали дъжд. В понеделник облачността ще се разкъса и ще намалее. Такава е прогнозата за времето. Останете с нас!